някой, значи, решил да си суши наденички на втория етаж на блока. Обаче, двама наши герои, да ги наречем Иван и Драган, решили да ги откраднат. И какво правите? 2 часа през нощта, вземат една стълба, качва се Драган на стълбата, горе, почва да откача наденичките, а Иван долу с една чанта почва да ги събира. И така, по едно време обаче, опа, идва патрулка. Полицаите слизат, какво да видят? Какво правите? Иван отговорил, какво правим, каза, закачаме те наденички да се сушат. Ма как бе? 2 часа през нощта. Не може ли? Как? 2 часа през нощта, как бе? Тук нарушавате реда. Така, не може. Как? Може да сте кръци. Иван. Мисля. Драгане, слизай. Ама първо откачай всички наденички, колкото останаха, да ги приберем в торбата и утре ще ги закачаме.